това видео заедно ще монтираме рекуперационната система DALAP BRIS. Първо, изберете подходящо място за уреда, като следвате указанията в ръководството. След това пробиваме отвор, който е с 12 мм по-голям от диаметъра на тръбата на рекуператора. Използваме бормашина с диамантена коронка. След като пробием отвора, почистваме работната зона с прахосмокачка. Извадете компонентите на рекуператора DALAP BRIS от кутията и ги подгответе за монтаж. Измерваме дебелината на стената в пробития отвор. Според измерената стойност коригираме дължината на външната тръба. След това ще скъсим вътрешната тръба. В зависимост от дължината на тръбопровода, съкращаваме и нагревателя за предотвратяване на замръзване на кондензата. Нагласете края на кабела на нагревателя според инструкциите в ръководството. На края на кабела поставяме гумен накрайник. Закрепваме го с помощта на пистолет за горещ въздух. Поставяме центрираща муфа върху вътрешната тръба и сглобяваме двете части на тръбата. Подготвяме кламбите за разширяване. Поставяме тръбата в пробития отвор. Уверете се, че отворът за кондензата на решетката е насочен надолу. С помощта на клинове за разширяване, настройте наклона на тръбата на 2 до 3 градуса. Проверяваме наклона с нивелир. Запълваме празнината около тръбата с монтажна пяна, както от външната, така и от вътрешната страна на стената. Ще изчакаме монтажната пяна да се втвърди. Изрежете излишната пяна, така че да е на едно ниво с стената. Сега ще подготвим монтажния шаблон за монтажа на вътрешния блок. Центрираме шаблона според пробития отвор и го изравняваме с помощта на нивелир. С молив отбелязваме местата за пробиване. След това пробиваме отвори, в които поставяме дюбелите. Сега ще подготвим вътрешния модул на рекуператора за монтаж. Първо сваляме капака на дисплея. След това демонтираме предния панел. Поставяме вътрешния модул на тръбата в стената. След това я закрепваме с винтове в дюбелите.
Поставете обратно предния панел и капака на дисплея. Включваме захранващия кабел в електрическата мрежа. Включваме рекуператора и отваряме отворите за въздушния поток. Рекуператора може лесно да се управлява както с дистанционно управление, така и чрез мобилно приложение. В приложението ще намерите пълни настройки на функциите, всички измерени стойности, както и възможност за плавно регулиране на мощността. Рекуперационната система DALAP Breeze вече е готова за интелигентна и икономична вентилация.